И Коста, аз съм Clash Goods и в днешното видео ще играем Clash Royale. Остават ми 3-2 игри да победя. За да отида на старата арена. Да. Ето ми го идете. Да. Смятам да се абонирате за мен. Ще правя клипове. Знаете ли защо? Знаете ли защо така ми стана? Уж съм на втора, пък на средна карта, защото се доближавам. Остават малко игри, зато е така. Аз не ви казах. Аз сега ви казвам точно, че вчера си направих нов акаунт. Чакай малко, дай. Извинете, но както казах, да си направя нов акаунт и зато и сега съм на втора. Иначе преди бях ето на... на 10-та арена. И да, хора, това е малко. Сега да отидем 4 или 3 игри ми трябва. Не знам колко точно трябва да победим, много е трудно. Най-вече като стигна на... Като имам 798-99, тогава е много трудно. Винаги да победя. Тогава. Ади, нападай. Така. Пеката би 400 демидж. Мини пеката, а пък голямата пека. Аз... Забравях колко демидж поиш. Голямата пека. Аз... В принцип сега, защото си направих на аккаунт, забравих по-нагоре от 3-та до 10-та арена, забравих колко демидж биха и затова така. Ари! Деда можеше да ти в последната игра да победи да отиде на 3-та арена. Да. Тук ще победя. Смазал го. Един удар на мини пеката. Ето. И пак, кога ще ми се падне тоя рицар? Искам го тоя, много го искам. Леко где ми би. А пък уж от втора арена. А пак вижте сега, че е това нещо. Много, ама чак на пета арена получих голямата пека, Инферно дракона е тази легендарка и това.
Забравих как се казваше. И Фаризана. Само идеята от трета арена, дет ги имах само. Тя ги имах. Иначе ти ги нямах. Чак на пета арена ми се паднаха тея. Барбарианс. Това е арената на барбарианите. Ще го смогя. Аз гледам колко деца. Още една сламена къща. Не. Ако той ама размажи, ще го признае за про. Няма се ядоса, но ще го признае за про. Не, той не е про. Аз съм про. До мен беше вратно, но... Езуе! Вече май трябва да ми се паднат честови с мои герой. Да. Езуе! Трета арена е! Сега ще чакам единствено за барбаренти. Те са силни. Да. Но някой налиня ли? Добре. Където е Геймс? То с кога стигна по-напред мене? Браво, бе! То стигна... И той стръгна на трета арена. Оф, аз кога ще получат този рицар? После за четвърта. Чето. Я искам да правя нещо, ще се ще. Да, така. Ай. Чай не беше. Hevant. Good. Hevant and legendary god. Нет. Что ты? Чай, да. Ай. О. Да. Трябва поне да си на четвърта, където ще се падат легендарки. Така, между да чакаш често да се падат, смотри. На четвърта арена коптиза може да се падне вече да може да ми пращат легендарки. Дано да ми пратя Инферно Дракона. И да. Това беше от мен. Дано да ви харесало. Ако искате още клипове, абонирайте се, харесайте. Чао!